Добро утро на всички, аз съм Димитър Петров и смятам да говоря за креатива и за визуалното съдържание в уеба. Избрах тази тема, защото смятам, че българския уеб има много още какво да яде и трябва да, според мен, да развие своя характер. Може би сте чували понятието руски уеб дизайн и така нататък. Хората просто са си тръгнали в някаква посока, имат собствен стил и съответно той се е разпространил по целия свят. Също така искам да кажа, че дизайна сам по себе си не е достатъчен и както в рекламата е добре всяко нещо, което е свързано с рекламата, защото все пак уеба е свързан много, той като продължение, като екстеншън на рекламата, е добре да има повече идея. Колегата се опитва да саботира. Върни! Така. Идеите. Защо е добре да има добра идея във всичко, което правим? Защото хубавите идеи обикалят света и то без да им помагаме. Предполагам, всички сте чували за понятието viral. Viral практически сам се разпространява в интернет, в разни веб категории и така нататък. Това е една от причините. След това те живеят, добрите идеи преди живеят доста по-дълго от всички останали, защото хората си ги припомнят, споделят си ги, радват им се, записват си ги, копират ги. Така, след това те будят възхищение и уважение. Да речем, вие ако направите нещо смислено и знаете много добре, увеличават се вашите фенове, Фейсбук страницата и вече имате 1000 приятели, не 200 само. И така, ставате по-известни и хората ви споменават с добро, защото може да си известен и с не много добро, както знаем. Така, освен това, добрите идеи са за да инспирират хората около вас, защото представете си, вие сте един студент и имате за цел или по-скоро поставена ви задача да направите нещо. Я сайт, я нещо друго. И съответно вие имате нужда от инспирация, ви имате нужда да видите добри идеи, примери, да се вдъхновите от тях, съответно без да ги копирате, разбира се, за да направите своя си продукт. И на последно място, те придават добавена стойност добрите идеи на вашия продукт, т.е. кратко казано, той става по-скъп. Това тук е, предполагам всички разпознават този предмет, това е кламер. Дал съм го за пример просто защото това е една изключително проста идея, която обаче поради някаква причина е успяла да обиколи целия свят и успява да присъства в абсолютно всеки един дом и офис. Така че ето до това водят добрите идеи. Тук съм подбрал няколко примера. За съжаление, те не са български, защото, както казах, според мен българското веб пространство липсва малко мислене. Разбира се, има проблясъци, но като цяло нивото е слабо, лично мнение. Това е начална страница на един от продуктите на известната фирма Oakley. Oakley, както знаем, правят очила, всяка вид очила. Слънчеви, мисля, че само диоптъри не правят. Това в момента е такава маска, протектор за мотокрос. И ако това беше сайта в момента, и ако скролнете нагоре-надолу, ще забележите, че на паралакс принцип тези кални буци и камъни се движат и създават наистина илюзията за удари в самата маска. Хората явно се гордеят с това колко е устойчива. Но това е просто един пример, и то смел пример, в който са вкарали малко кал на екрана, изцапали са ви маковете. Така, това е друг приятен пример, който е за кастинг агенция. И понеже кастинг агенциите са свързани с избор на хора, за реклами, за снимки, за каквото се сетите. И тук имат интересна интерпретация. Те създават едно лице от 4 различни човека, като това лице дори не е статично. Ако отворите самия сайт, горе го има адреса, паролата за интернет е там,
Като го отворите, ще видите, че то се сменя. Появяват се мъже, жени, негри, мулати, всякакви хора. Интересно е много. Това е един друг добър пример. Това е пак фирма за очила, този път май основно диоптърни. Интересното е в този сайт, който не личи от тази страница, но интересното е, че хората са разработили технология, с която вие снимате вашето лице, даже правите анимация всъщност, а може и да беше в реално време. Вие можете да монтирате всеки един от моделите на фирмата върху своето лице, за да може да видите как стои. И реално всъщност няма нужда да ходите до магазина, може да си купите очила онлайн, защото очила не се купуват лесно онлайн, както знаем. Така, сега малко за креативния процес, т.е. как се стига до тия добри идеи. И искам да кажа, че този процес е при всички професионалисти различен. Затова аз не твърдя, че това е някакъв закон, който вие трябва да следвате. Може да си го интерпретирате както искате. Въпросът е да направите всичко необходимо, така че да получите силен крайен резултат. Така, за съжаление, всеки един такъв приятен креатив процес започва с нещо скучно, което е wireframe-а. Wireframe-а има за цел да, така да се каже, да ние самите да си отбележим границите, т.е. площадката с пясъка, докъде точно може да си играем и къде другите деца. Колкото по-добре си направим wireframe-а, толкова по-лесно ще ни след това да си правим самите дизайни. Имайте го това предвид, отделите му повече време, въпреки че е скучно, сиво и така нататък. Така, и идваме до същинската част, брейнсторминга, в която всеки един от нас разбира, че всъщност една глава, две глави са малко или си иска да има повече, защото по време на брейнсторминга реално човек се напъва максимално да изкара най-доброто от себе си и е хубаво в самия брейнсторминг да не се прави от сам човек, все пак човек да има събеседник, защото първо две глави са повече от една, второ, ако на вас ви хрумна някаква тотално глупава идея, все пак вашия приятел е до вас, за да ви зашлеви и да ви помогне да се освестите. Така, това е един така наречен mind map, в който вие започвате да речем от средата набелязвате вашия проблем или вашата цел и започвате около нея да си представяте всичките възможни сценарии, всичките възможни проблеми или цели. И когато това нещо вие го напишете на една дъска, е хубаво то да остане на дъската до края на самия проект, защото всяка една от тези думички реално е ключова думичка, която може в един определен момент да ви помогне да съчетаете същата тази ключова дума с някоя друга и да получите, да речем, вашия отговор. Защото всичките тези брейнсторминги, те си като едни задачи, накрая имаме за цел да получим верен отговор. Ако не е верен, то е интересен поне. Има различни методи, разбира се. Някои лепат бележчици, като силата на този метод с бележките е, че с цвят можете да си разделяте информацията по категории. Както виждате, тук има лилави, оранжеви и така нататък, бели. И в един момент се предполага, че вие сте измислили няколко идеи, смятате ги за много добри и обаче идва другия тежък момент, който е с започването на самия процес, т.е. работата по детайлизиране на идеята и въобще по самото изпълнение. И съответно, преди да започнете, е добре много добре да помислите дали това е правилната посока. Дори въобще не е изключено да се свържете с самия клиент, да обсъдите с него сама идеята, за да чуете неговото мнение, а не да се окаже, че сте работили, да речем, 40 часа над нещо, което след това ще бъде изхвърлено, просто защото клиентът не обича червено или рози и така нататък. Така че преди да се гмурнете лакомо като това куче, помислете много добре. Така, за съжаление, колкото и да се стараете, колкото и да дадете всичко от себе си,
Перфектният крайен резултат има 6 компонента, които ако някой от тях куца, за съжаление, спокойно може да вземете пистолета, който сте приготвили на бюрото си и да се гръмнете. Защото просто извън вашия контрол. Например, представете си, имате задача да направите уебсайт и фирмата се казва ЕТ Свинедобив 63. Ако искате, може да викнете най-големите имена в рекламата, никой няма да успее да ви помогне да направите нещо хубаво. Тоест, вие ще го направите, но това име разваля всичко. След това минаваме на нещо друго важно, което аз намирам за много важно. Това е логото. Логото все пак е като една визитка на всеки един бранд, на всяка една организация. Той има за цел да съчетава в себе си всичките качества и предимства на въпросната организация. И по същия начин, ако логото е грозно, вие може да направите дизайн за награди, съжалявам, следващия път. Така, след това има цветовата гама. Тя е много важна, защото има възможност, и съм виждал приятни примери, за изключително неадекватно подбрана цветова гама, да речем продукт. Представете си сайт за паста за зъби, който е направен в кафяво. Паста за зъби с вкус на шоколад, защо не? Обаче асоциацията на хората е различна. И те веднага си мислят за... няма да казвам какво. Така. И след това идва дизайна, за който ние говорим също така, и шрифтовете. Шрифтовете съм написал да не се сърди колегата. Те не са важни. Това ги има навсякъде. Сега, разбира се, важни са шрифтовете. Те придават много характер на цялото творение. Така, идваме и към другата също така важна част, изображенията. Ако вие направите перфектния сайт, с перфектния дизайн, с перфектното лого, с перфектното име, обаче изведнъж едни грозни хора цъфнат на този сайт, едни криви сгради, едни кафяви пасти за зъби и просто всичко се сгромолясва точно за една секунда. Затова много е важно вие дори като консултанти, още като работите по проекта, да комуникирате с клиента и да му обясните, че както той очаква от вас да сте готови с резултата, така и вие очаквате от него да е готов с хубави изображения за неговия сайт. Правил съм, да речем, сайт за пилешки продукти. Искам да ви кажа, че колкото и да са грозни, все пак е много важно как се снима това нещо, защото едно разпърчетосно пиле, не във всеки събужда желание за хранене. И след това съдържанието. Съдържанието е също така много важно, защото дори да е перфектен дизайн, дори всичко да е супер, човек като се зачете, като види пълните глупости, като види грешките, правописните, като види двойните интервали и така нататък, като колегата ги разбира по-добре нещата, и му се отщява. Така, за мен лично перфектният резултат се получава след като всички тези компоненти са на ниво. Затова от самото начало вие може да предвидите, виждайки логото или името на фирмата, дали има смисъл да задълбавате в конкретния проект. Така, и за съжаление, както и при автомобилите, имаме един прототип, ние правим нещо красиво, страхотно, изпипали сме го до последния пиксел, гордеем се с горе вляво 100-тния пиксел на първия ред. Перфектен е. Обаче, след това в процеса на реализация идва един така леко едричък младеж, човек казвам, това не може да стане, просто с тази технология да те ползваме, съжалявам, не става. Става, ама ще отнеме 2 седмици. При което вашия менеджер, като го чуе, казва, е абсурд, този пиксел го махаме, 2 седмици, не, абсолютно не е рентабилно. Затова имате предвид, че нещо, което вие сте направили, доста често минава през такъв процес на скопяване, ако може така да се каже, и някои от неговите красиви части просто биват ампутирани, за да се получи крайния резултат. Това тук е друг пример, между другото, добър пример, малко неща са усъкатени. След това минаваме на важната част, една от важните, изображенията. Имате при старта на всеки един проект имате възможност да си избирате или да ползвате изображение на клиента, или ако няма такива да ги създадете, или ако вашата идея предполага да направите визуализации или някакви метафорични изображения и така нататък, се очаква от вас, разбира се. Като също така
тия неща се съобразяват и с наличния бюджет, защото знаем всички, че една фотосесия струва доста пари, особено ако в нея са включени разни манекенки и така нататък. Особено ако се опитвате да снимате, да речем, кокошки, на мен ми се е случвало, после ще ви разкажа. Тия кокошки практически те не подлежат на никакъв контрол. Те хвърчат, летят, снасят, коткодякат, кукуригат. Дори да струва малко пари, вярвайте ми, се струва усилията. Има решение за това. Така. Това са едни 6 красавеца и красавици от дигиталната агенция Damax. Повечето от вас се познават като Max Studio, вероятно. Показвам ги, защото те са един добър пример за това, когато имаш един екип, да речем, дали си фирма за преработване на месо или рекламна агенция, няма никакво значение, ти имаш екип. И ако си решил да покажеш този екип на света, ти съответно е добре да го снимаш по подходящия начин. Така както виждате, във всяка една от тия снимки е уловена персоналната лудост на всеки, персоналния характер, иска да кажа. Но въпреки това те изглеждат еднакво, т.е. изглеждат като тим, изглеждат като хора, които работят заедно, пият заедно и така нататък. Това тук е една друга визуализация, която пак е правена специално за клиент, за ОББ факторинг, ако не се лъжа. Идеята тук беше да се покаже визуално бизнес затруднение. И затова виждаме един младеж бизнесмен с примка вместо вратовръзка. Така, тук това е още един добър пример пак за ОББ факторинг. По същия начин идеята беше да се представи бизнес затруднение. Виждаме един бизнесмен, който уж разполага с огромен ресурс, обаче той не може, т.е. няма достъп до него, ресурсът му е празен и така нататък, няма да изпадам детайли, но това изображение е постигнато с 3D, т.е. самото помещение е специално направено 3D, човекът е сниман отделно и цялата тази работа е миксната. Давам го за пример, просто за да видите, че много интересни неща могат да станат персонални за клиентите. Това е как изглежда на самия сайт. Не се вижда много добре, но на адреса горе може да го видите, ако ви е интересно. Това е, преди малко споменах за кокошките, моята любима тема. Това е един креатив за ОББ преди бая години. Показваме тази композиция, да наречем, защото в нея има пак няколко изображения. Да речем, отзад има сток изображения на небе. Този човек там е реален, т.е. ние сме правили снимката, той даже е програмист. Няма нищо общо с темата. И долу кокошките са всъщност множество изображения на кокошки, купени от сток сайтове. С кокошките всъщност представляваха едни недоволни работници, които не са си получавали заплата от много време. Няма да изпадам детайли, това беше една приятна кампания, но крайният резултат, както виждате, е весел. Така, и сега един пример, много лош пример, който го срещам, за съжаление, всеки ден. Отварям сайт на уважаваща себе си компания, която има претенции, която работи на някакви невероятни ставки и в един момент какво виждам в About Us? Виждам хората, борда на директорите, да речем, които единият си сканирал паспортната снимка, другия си дал снимка от дискотека, третия, понеже жена му държава да присъства в сайта, защото все пак тя е изключително подкрепа за него и човека бил принуден да сложи семейна снимка. И вие като видите този сет от снимки, те са абсолютно нехомогенни, те не си отиват една с друга, те говорят за адски непрофесионализъм и аз лично въобще не одобрявам такъв подход. Така, тук минаваме на сток изображенията, които са на тази земя, за да ни спасят от високите бюджети. Тоест, какво представлява сток изображението? Отивате в едни сайтове, които са пълни с картинки, харесвате си някаква тема, т.е. вие не си харесвате, тя ви е зададена според самия проект и започва едно голямо търсене. Извинявайте. Добър ден. Така, започва голямото търсене и хубавото при сток изображението е, че първо има голям избор. Тоест там може да намерите приятни снимки на почти всичко и дори на кокошки. И
да си ги купите срещу диапазон, да речем, от $1 до $100, в зависимост от резолюцията и съдържанието на самата снимка. После ще ви дам няколко примера за сайтове, ако случайно не ги знаете. Така, минаваме напред. Това е едно изображение, което трябваше да сложим на един вебсайт, където трябва да се регистрират млади търговци, онлайн търговци, за Форекс става въпрос. И идеята е да тези хора, колкото и да са неуверени, ние да ги стимулираме към регистрация в сайта, защото все пак сайта е създаден с цел те да се учат, никой няма да им се смее и поне няма да им показва, че им се смее. И така, избрахме това Creative Stock изображение, в което, както виждате, наистина някой се е постарал доста добре. Такива неща, те много често дори ви спасяват, т.е. те изникват изневиделица и всъщност представляват точно това, което вие търсите. Това е друг пример. Такива сте виждали, предполагам, много. Даже в сайтовете за тези, които предлагат онлайн, как се казва, поддръжка. Чат с оператор на фирмата. Те обикновено слагат едни такива красиви девойки и вие всъщност не разбирате, че разговаряте с някой 100 кг човек с мустаци. си мислите, че разговаряте с манекенка, която е изключително компетентна на тема Форекс. Странно. Така. И защо да ползваме сток изображения? Сами виждате, по някакъв път реалността не е много лицеприятна. Сега, в определен контекст тази снимка е весела, обаче ако трябва да сложим на фирмения си сайт, защото видите ли, ето тук е нашия офис. И някакси нещата придобиват друг характер, плачевен. Това тук са едни сами по себе си много хубави снимки, пак и то скъпи, от скъп сток сайт, но тези снимки, както виждате, са коренно различни една от друга и реално нямат нищо общо. Те не са хомогенни. Това е много честа грешка пак, защото хората дали поради липса на време, дали поради липса на компетенция, те търсят, намират нещо, плескат го едно до друго и всъщност не успяват да постигнат крайния резултат, какъвто им се иска, просто защото няма абсолютно нищо общо между тези три изображения. Това е също така популярен пример, защото, както знаете, в голяма част от сайтовете има разни такива графики, таблици, въобще хората се опитват да кажат нещо на своите клиенти, бъдещи и настоящи. И съответно това пак е един пример за тотално различни илюстрации, които нямат нищо общо между си. Ако ги сложите в един сайт, няма никога да направите добро впечатление. На първата виждате, имате 3D, имате някакви такива шейпове на хора. Втората имате илюстрация, в която хората вече са стилизирани, не са просто хора. И третото е рисунка дори с молив, която е, тя даже е малко като картина, има някакъв сюжет в нея. Но трите като цяло просто нямат нищо общо, те се карат направо една с друга. Така, това също на пръв поглед, като го видите и си казвате, хубава снимка, защото не е лошо. Тая мацка там долу става, не? Но в един момент не забелязвате, че тази снимка, тя пък е прекалено изкуствена. Тоест, тези хора, като ги гледаш, те са усмихнати, те са като на екстази или там, каквито наркотици се ползват за това настроение. Избягайте такива неща, защото светът не е някакво място, което се сменя постоянно и просто има един тънък баланс, който ако не спазим, се получават такива роботски снимки. А това тук вече пък е един добър пример, т.е. както виждате, това са 3 снимки, те са от една серия, може би за това толкова много си отиват, но и като хора, и като стайлинг, и като осветление, и като съдържание, тези снимки са една за друга, те са светата троица направо. Ето към това е добре да се стремите, за да постигнете хомогенен резултат накрая. Тук пак един добър пример с иконки, защото това също е често срещан проблем. Човек има, да речем, да изобрази 6 услуги на компанията, ровил цяла нощ до 4 часа стоял, намерил 4 иконки, обаче другите 2 не успял да ги намери и съответно от някакъв друг сайт ги изкопал.
плеснал ги там, дали поради липса на време или компетенция и в крайна сметка те са съвсем различни, те са като съвсем друг сайт. Та избягайте го това много сериозно, ако трябва дори повече време инвестирайте. Това са сайтовете, за които ви споменах, откъдето може да купите такива изображения. Нещата стават много лесно, веждате си кредитната карта и те ви я изцеждат. Не без ваше съгласие, разбира се. Така, първият Get Images е много добър сайт, там има много креативни, много специфични снимки, но за съжаление е по-скъп от останалите. Втория е той така, с хубави, но скъпи неща. Третия не толкова ThinkStock, там има и достъпни работи. Да речем за 50 евро може да свалите 5 изображения, което, честно казано, е приемлива цена. iStock Photos, предполагам всички го знаете, той е с много голям избор и съответно вътре може да си намерите всичко. Но пак повтарям, специфични неща, които търсите, ако искате да изобразите нещо наистина специфично в проекта, който правите, няма как да ви свършите работа с ток изображенията. Трябва просто да се понапънете малко, да съберете бюджет и съответно да си ги снимате сами. Или да си ги нарисувате, или да си ги моделирате, както ви е угодно. И последното е една сравнително нова услуга, ImageEmbed се казва, ImageEmbed. Това представлява всъщност един сайт, в който човек си атачва, така да се каже, негови картинки и ги предлага наляво надясно, така да се каже, под аренда. Тоест, аз имам блог, решил съм, че трябва да пусна на този блог една тиква зряла. Виждам, че колегата я предлага срещу, да речем, $5 на 1000 клика и я наемам тази снимка. И така, снимки под наем. Това го има и преди, между другото, Get Images и Corbis го предлагат много отдавна. Там цените обаче са зловещи. Там, да речем, купуваш едно изображение в рамките на 2 месеца, протича твоята кампания, ти го купуваш в рамките на 2 месеца, то е твое, след това обаче ти нямаш право да го ползваш. Тоест, ако има някакъв забравен билборд към Перник с това изображение, те могат да отидат усъдят. Бих препоръчал на всички, които се занимават с дизайн, да не приемат дизайна като някаква изпълнителска работа и да не си мислят, че дизайнер е всъщност един геймър, който превърта фотошопа на всички нива. Това не е така. Дизайнер всъщност е едно създание, с което се очаква да мисли повече и съответно препоръчал съм литератури, които са свързани с точно развиване на начин на мислене. Между другото, всичките тези книги, те не са само за дизайн. Те като цяло, след като ги прочетете, аз от собствения си опит съдя, те ви афектират начина на мислене глобално. В смисъл, да, променя ви се начин на мислене в дизайна, но и навсякъде другаде. И то в положителна посока. Тази презентация, предполагам, после някъде ще има онлайн. Ако не успеете да си ги запишете, ще свалите оттам. Ценни са наистина книгите. За съжаление са на английски, така че е добре да го говорите този език. Това е всичко от мен. Благодаря за вниманието и ранното събуждане.